Аз съм Хими, в писането съм пръв. Рекламата ти с мен винаги е свръх. Всички идеи с Тефи събираш, с твоя бранд напред ти се намираш. Запи пали огън, искри разпръсква, и твоят бранд с мен винаги възкръсва. Чадо те пази под своя покрив, за дъжд и за слънце е винаги готов. Скали дните минават под строй, за важните срещи той е твоят герой. Те ни обличаш, бранда показваш и всички погледи с твоето лого събираш. Бути те освежава в спорт и в игра, носиш ме лесно където и да е тя. Топи стисни, когато си под стрес, рекламата ти с мен е истински прогрес. Торбо е еко, здрав и модерен, в пазара и бизнеса партньор ти е верен. Чашо ти носи чай или топло кафе, брандът ти с него се чувства добре. Срани на гърба светът е твой, брандът ти пътува с комфорт и покой. Ключи държи ключа към всяка врата, с твоето име е на всяко място по света. Ние сме AM Design. Рекламата ни работи за теб, винаги с успех.